Две книги маркираха лятото. С тази започна лятото, а с нещо друго на Диана ми завърши. След това след нея започна сериозната работа. С Диана практически не се познавам, освен че покрай нея открих, че в неделя правят невероятни мелби, така че да знаете с цялата околност на Плиска, тук в неделя мелбите са най-добри, тъй като първата ни среща беше там, а не само. Ще я поканя на сцената, за да каже какво е искала да ни каже, какво е това нещо друго, което се намира в тази книжка. Така, здравейте всички. Аз съм Диана Маринска. Ясно е, че се притеснявам, така че направо ще чета. Така, тук съм да ви представя първата ми книжка "Нещо друго". За поезията винаги има нещо, което да се каже, но което вече е казано. Затова мисълта ми тази вечер е за свободата. Да не прогонваме различното, само защото е такова. Всяко сърце има различен ритъм, всяка мелодия е друга. Поезията е мелодия на едно сърце, вълнуващо се и горящо. И би било наивно да се смята, че стилът е един и то прикован. Свободата на изказа превръща казаното с любов в поезия. Не подгонването на думите във войнишки строй, следвайки римата. Човек може да пише чрез свободния си дух само за нещата, които познава, без словото му да звучи неистинно и лишено от живот. Затова с тази книжка ви представя мигове. Мигове, които са прогаряли съзнанието ми, от които остават белези като от погалване с цвете, и за които времето не е факт. Поднасям благодарността си на издателство "Буквите" в лицето на господин Иван Богданов, както и уважението си за смелостта да издаде тази книжка. Та мисълта ми тази вечер е за свободата, да откъснеш частица от времето, да я заредиш неподправеност, да я вдъхнеш капка любов и да я поднесеш някого. За мен е чест да ви поднеса една частица от отреденото ми време. Сега, ако позволите, да ви прочета само няколко неща, с риск да ви досъди. Така, първото се казва "Ангел". Искам да имам ангел за слуга. От болката ми да замеси хляб, да го забрави в огъня и после въглена да хвърля в зейналата паст на Цербер. Искам от ангелските си криле да ми подостре хиляди пера, за да заключа в паметта си всеки миг, а малкото ключе да хвърли в зейналата паст на Цербер. Искам с кристалната си чистота да спре потока демонична кръв, прелят във вените ми от безименни хирурзи, и с капките останала ми доброта да ме изправи срещу зейналата паст на Цербер. Искам от сълзите ми водоскоци да направи, оковите ми да са гривни кихлибар, ръцете ми да бъдат корени на вододаващи цветя, в лекха сапфири да намери място за дрипите на древната ми нежност и да очаква да покълне тя. Искам да имам ангел за слуга и зейналата от почуда паст на Цербер да бъде не бездънна черна яма, а врата. Следващото, което ще ви прочета, се казва "Скорост". Карам с 20 по Шанзелизе. Всяка пора усещам парфюма. Разбирам, че съм този, който има избор, и знам, че това не е пазар. И не знам дали това е вярно. И докато карам с 20 по Шанзелизе, ми натежава от погледи, които виждат не мен, а стойността на $100 в джоба ми. Усмихнати днешни и вчерашни бели. Порцеланова плът, но топла. Продължавам да карам. Откривам Давид, онзи стиснал камъка на Микеланджело. Поразителна прилика. Все едно мене изваял. Сигурно и аз съм нечий продукт. Карам с 20. Катедралата Свети Петър. Тук ли е вярата ми? Онази, която прегазих по пътя? Дори не знам дали тъгувам за нея. Синк-синк. Трябва да карам по-бързо.
Може страхът ми да ме познае, го бях осъдил до живот. Трябваше да го пратя на електрическия стол. Ниагара. Тук мислех да удавя онази малка кукла, която единствено харесвах като дете. Карам с 20. Поглеждам в ретроспектора. 3-4 бели жици. 3-4 тухли в магистралата, която строя, по която карам. С 20. За да видя всичко. Да запомня всичко. Защото строим къса магистрала, въпреки дълбочината на очите и далечината на хоризонта. И къде ще пристигна? Дори нямам багаж. Само онзи пулсиращ орган в левия вътрешен джоб. Карам с 20. Не качвам на стоп. Аз сякаш не съм сам. Който и да си, аз не съм луд. Карам с 20 не само заради ограниченията. Карам с 20, защото можеш да искаш да слезеш, а аз не бива да спирам. А и тази къса магистрала, въпреки дълбочината на очите, който и да си, не се тревожи за края на магистралата. Ако останеш, аз ще извикам. Миг преди края. Вероятно и заради това карам с 20. Другото е много кратко. Кой? И се казва за кратко. От никъде не съм. Сега съм тук, за кратко и си тръгвам. Докато всичко, до което се докосна в секунда, придобие аромата, изпълнил всяка малка ниша на ума, за да ме имаш винаги. Ала не съм от тук. От никъде не съм и съм за кратко. Последното, което ще ви прочита и последното в книжката, и е посветено на най-добрия човек, когато познавам. Някой ден така ще е стресна. Ще й паднат очите, да спре да се взира в благородни души и в деца неродени. Някой ден така ще е в радостта по забатата мутра и ще спре да потраква като кротък дъждец над главите на ангели земни. Някой ден, само с ден да порасна. В гръб ще мушкам с иглите си пръсти, да види добре ли е само в гръб да напада. Някой ден ще открадна косата и дълга, ще подпаля косите с пластени и редки, ще разкъсам с зъби почернелия плащ и така ще я пусна да броди от срам да се скрие там, отдето приижда. Знам за онзи войник, който дълго е търсил и брадата му мела безконечни пътеки, тайга и за него се сети. Глупак, аз за друго се моля, само теб да не пипа, че без теб все едно е дали ще ме вземе. Ще изсъхна от корена чак до върха, па макар да съм здраво и младо дърво. Някой ден така ще я стресна и на твоето място аз ще си легна. Твоя грим ще си сложи, като теб ще заспя. И дано се обърка тогава смъртта. Само теб да ме пипа, че без теб все едно е дали ще ме вземе. Благодаря ви много. Има много голяма твоя агитка. Някой желая ли да каже нещо по темата? Или всичките срамежливи като тебе? Добър вечер на всички. Искам да кажа на Лиди благодаря за удоволствието и за докосването. Беше силно. Благодаря. Други желаящи? Или явно се казват, както се казва основното поздравление, като седнем на масата малко. Леди не казвам на време по-близо до масата.